Свършихме с вас. Ето. Какво празнуваме на 1 март? Какво празнуваме на 1 март? На 1 март празнуваме баба Марта. Какви пролетни празници знаеш? Цветница, Гергьовден и март месец. Кой март? Има ли празник без музика? Не! Значи. Сега ще моля всички да станат и да си вземат местата. Да си приберат столчетата. Добре, Днес всеки един от вас ще получи музикален инструмент, но всички ще свирите заедно. Как се наричаше такава група от музиканти, която свири заедно нещо? Кажи, Алекс. Оркестър. Браво! Браво! Добре. Как ще се подреди оркестъра, деца? Как се подрежда оркестъра? По групи инструменти. Точно така. Сега ще изпълним точно една пролетна песен. Всички я знаете. Лаленце се люлее. Но, тъй като искам да допълним и Елица с пролетните празници, я сега първо да кажа аз текста на песента, да видим за кой празник може да се изпее тая песен. Лаленце се люлее. Не е било налемце, било е детенце. Майка му го будеше, стани, стани, детенце, да си видиш. За кой празник може да се изпее тая песен? За Лазаров ден, разбира се. Имаме ли някой, който искам да кажа и теб да те попитам, като другите, колко са сричките на твоя инструмент? 4 срички и правилно ги изговори. Добре. Така, към всички деца и към Алекс. Каква беше ролята на тарамбуката в нашата песен? Основна, защо? Без основа няма как да свири. Свири, Да. се построи къща. Кога свири? Кога свири той? Постоянно, на всички времена, и той държи основният ритъм. Основният ритъм. На колко е? На колко броим? Песента? На 2. На 2 броим. Така. Добре. Готови ли сме? Извинявам се, че няма проблеми. може и малко така. Но то пък се извинявам. Така. Сега започваме.
нашият фолклор, освен народни песни, какво имаме освен народните песни, деца? Хора. Добре. Кое е най-известното хоро, което знаем? Кое е най-известното? Браво, хоро. Нека сега да се хванем, макар и тук около масата. И да покажем едно любимо браво хоро. Нищо. Дания, ласка да ми помена кои. Да. Кое е нашето право хоро, което обичаме да танцуваме на верандата? Започваме. Боряно, Борянке, салтили си мома. Боряно, Борянке, салтили си мома. Салтили си мома, Мари, салтили знаеш да пееш. Салтили си мома, Мари, салтили знаеш да пееш. Гласът ти се чува чак до нашата нива. Гласът ти се чува чак до нашата нива. Чак до нашата нива, Мари, чак до нашата лозе. Чак до нашата нива, Мари, чак до нашата лозе. Сърба си оставям, тебе да послушам. Сърба си оставям, тебе да послушам. Тебе да послушам, Мари, как ми сладко пееш. Тебе да послушам, Мари, как ми сладко пееш. Браво. Хайде сега да поздравим родителите и с едно любимо, не право, а какво? Криво хоро. Я да видим сега кривото хоро. Готови? Започвам. Тръгна Станка за водица. Тръгна